Благодаря на всички, че бяхме тук тия 3 дни. Както знаете, открихме първенството в Видин. Това състезание ще го запомним и с риболова, и с това, че е първото в историята на България в риболов, което не е малко. Официално стигнахме до някъде. Това сме го направили заедно. Къде е председател на федерация? Нафтата ли? Ма то не го искам тук, бе. Той се завърта. Тоно звъна, бе. По клуб. Защото ако отпадне, не се знае какво ще стане. Искам отговорности. Така че благодаря на всички и продължаваме с разданието. Така, пичове, и аз да кажа 2 думи само. И аз благодаря на всички, че не ни създавахте работа. Пожелавам си на мене и на колегите да не ни създавате работа и за напред. Много поне. Благодаря на всички, че уважихте това и както каза Мариан, това е началото. Мисля, че ще бъде едно добро начало и заедно ще вървиме напред. Живот и здраве. Само дано има риби! Дано. Така, класирането, знаете вече е до трето место. За така медалите и купите тежат много повече, имат много по-голяма стойност. И съм го направил до трето место, защото точките просто са много равни на всички ми гледат дадената сметка. Тъй, индивидуално днес на това състояние на трето место Доктор Пет с 3 точки. Браво, Пенсаток! Браво, Доки! Ограничение на възрастта няма ли? На второ място с 3 наказателни точки и 2 кг 735 грама Калин Стоянов. На първо място, голямото завръщане в Видин риболова направи едно момче, което знам, че има голямо бъдеще в риболова въобще. Той в другия въобще няма с 5 точки и 2 кг 290 грама Митко Младенов. С летящ старт, бе, с летящ старт. Купичката ми! Айде, честито. Направете си един снимки победителите. Те са така първи, втори, трети! Това дигни! Майсторе! Да ти се види да случи.